1961 година в София на стадион Васил Левски 55 000 зрители плачат от радост след победния гол на Христо Илиев в Патрата. След загубата в Париж и победата в София, двата отбора играят допълнителен матч в Милано на 16 декември 1961 година. Тогава Якимов с гол в 47-та минута изпраща България на световните финали в Чили през 1962 година. През 1985 година в квалификациите за световното първенство в Мексико, двата отбора отново застават един срещу друг на стадион Васил Левски. С головете отбелязани от Наско Сираков и Георги Димитров, българските национали отново побеждават Платини и неговите съотборници и България се класира за световните финали година по-късно. Разбира се, и французите са ни побеждавали. В квалификациите за световното първенство в Аржентина през 1978 година България и Франция се срещат отново. Все още мнозина любители на футбола помнят печалната 90-та минута на двубоя в София през 1976 година, когато при резултат 2-2 капитанът на отбора Христо Бонев пропуска Дуспа. На следващата година Франция печели възможност за пети отляво. Центриране Трифон Иванов. Лечков към Станев. Топка за Стоичков от дълбочина. Нито подаване, нито удар. Иска ми се днес Христо и съвсем нормална реакция от тези 55 000 зрители по трибуните. Най-после нашите оставиха топката да напусне игралното поле, за да може Папен да получи медицинска помощ. Французите пък се вълнуват не само от срещата на Парк де Пренс, а от спорната личност на Бернар Тапи. Вероятно ще се спрена това заедно като футболни, като футболен магнат. Босна Марсилия, между другото, тук нещата все повече заблъскват. Кантона все пак... Сега Солзе неприятно. Хубаво е, че Солзе. Ето, че не е случайно. Просто домакините с всички сили се стремят да притесняват нашия състав. Днес с Боби имахме любопитен разговор, любопитен петел на игралното поле и матчът естествено е спрян за момент. Боби казва, че е разговарял с Жанжини и той му е заявил, че в следващия двубой ще бъде титуляр на вратата. Ако обаче се класираме за световните финали, казва Борислав Михайлов, ще пропусна още един двубой. Ще го пропусна просто, за да дам урок на моите френски колеги. Е така, ако продължава, може и скоро да не се поднови двубоя. Добре, че симпатичното петля напусна само терена. Трибуните ще окуражават своите любимци. Малцината българи тук пък стискат палци. За нашия състав неприятно. Браво на Купчев. Пряк свободен удар. Солзе или Льогуен. Двамата са в близост до топката. Стена от 3 души. Станаха вече 4. Солзе. Неприятно Боби Михайлов се намесва. Някакви свободни пространства за домакините. Топка към Станев. Кача Лама и сега нещо любопитно.
пряк свободен удар ще бъде изпълнен в полза на нашия състав. Повечето пъти е поразяващ. Иска ми се сега и Христо да получи. Стената е на не повече от 6-7 метра. Няма стена в света, която да е на традиционните 9 метра и 15 сантиметра изстрел на Стоичков. И трябваше този... Хупчев намери своето истинско място. Малко не достигна на Балъков да отправи точен пас към Костадинов. Дешан. Отново Хупчев. Технично Балъков към Цветанов. И сега свободно поле пред Дешан. Папен. Няма засада и ето го най-неприятният момент. Минутата е 32. При първата по-сериозна атака на домакините Жан-Пьер Папен подаде точно. Ерик Кантона бе безмилостен и 1-0 за Франция. Наистина трябва да съжаляваме, че на фона на тази равностойна игра, която нашите поддържаха до тази 32-а минута, българите сгрешиха само веднъж и то фатално. Нямаше никакъв шанс за нашия капитан Борислав Михайлов в този миг. Но така или иначе, нищо все още не е загубено. Дано този гол да успокои още повече домакини. Аглов удар раздясно от френската врата. Ще тръгнат, няма как нашите напред. Дано да охраняват зорко Жан-Пьер Папен, защото когато френският нападател получи свободни пространства, става наистина страшен. Целият наш отбор е в половината на домакините. 5 футболисти вътре в наказателното поле на Лама. Центриране и стрелка на Емил Костадинов. И много бързо възстановихме равенството. Чудесно изпълнен Аглов удар от Балъков. Великолепна изява на Емил Костадинов. И в 37-та минута равенството на Парк де Пренс е възстановено. Сякаш ме чуха нашите играчи, че от тук започва истинската битка. Сега трябва българите да отвоят усилията си, ние да стискаме пред телевизионните приемници още по-силно палци. 37-ма невероятно важна минута за нашия отбор. И Кремен Лиев биха могли, както в Левски, да имат малко по-изразени атакуващи функции. А между другото би трябвало да се признае, че французите не предлагат нещо интересно и силно като идея. Пьер Папен още е в мига, в който Созе замахна, за да не се удар по топката. Папен не се бе изтеглил. Предостави на Люгуен. Сега Созе финтира и никакви проблеми. Сега много опасно. Хупчев трябва да се пребори с Папен. Няма нарушение. Добра игра на нашия защитник. Много опасна. Кантона и Десаи. Близо до Боби Михайлов на вратата. Сблъсък. И Кремен Лиев е най-съобразителен във вратарското поле. За Люгуен, може би играчът, който най-често играе с топката от състава на домакините. Центриране Папен и браво на Боби Михайлов. Е 1-1. Созе опита технично, няма сигнал на Мортрам. Артистично изигра тази ситуация Созе.
Пиер Папен. Жинова, играч на Пари Сен-Жермен, днес за 7-ми път облича националната фанелка на своята страна. 26. Сега неприятно изстрел и аут. Тези 50 000 напад запличат екипите си Александров и Боримиров. Вероятно две промени ще има в нашия състав. Дали ще има смисъл от тях? Неприятна акция на домакините. Цветанов се намеси решително, опасността продължава. Жинова доста наивно реши да надиграва нашия екипа си Петър Александров с номер 15. Кого ще замени? Димитър Пенев. Свободно пространство пред Педрос Янков към Жинова. И сега лошо право на Боби Михайлов. Късва на играта. Целта. Ние ще съжаляваме, че това наистина талантливо поколение български играчи минута и 15 секунди преди края на редовното време изпуска участието си в световните финали. Може би още един шанс ще имат тези футболисти в своята кариера. Той ще бъде в следващите европейски квалификации. Но тук на Парк де Пренс лично аз очаквах да играем далеч по-активно в атака и в средата на терена. Жалко, че цялата тежест на матча в тази най-невралгична зона в футбола, центъра на полето, се падна на плещите на двама играчи. Бълъков даде всичко, на което е способен. Лечков не издържа физически в този двубой. Докато плътното покритие срещу нашите нападатели от страна на френските футболисти свърши работа. Жинола. И вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скорост, да видим изстрел. И гол! Ето, Господ е българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители. Невероятно, 50 000 души са като попарени. Българите се прегръщат, редовното време изтече. Емил Костадинов с великолепен удар простреля Бернар Лама. Всички тези думи, които казахме до тук с шанса, с спортното щастие се спъднаха. Иска ни се сега само едно. Лесли Мотрам. Иска ни се веднага да свири и последния съдийски сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90. Не зная вие как се чувствате в България, но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Този велик миг за българския футбол. Костадинов, героя на този матч. Заслужава Емил Костадинов. Сега трябва вече да гледаме към хронометъра. Ето го и края. България за 6-ти път е на световни футболни финали. Ето го целият наш щаб. Ето ги българите да ликуват на Парк де Пренс. Сега вече мога, уважаеми приятели на футбола, да ви кажа, моята прогноза беше 2-1 за България преди този двубой и тя се спъдна. Невероятна радост на Парк де Пренс. Вярвам, този миг цяла България е на върха на щастието. Искахме я тази футболна победа, господин Колев, и тя дойде. Ето ги посърналите французи. В такива прекрасни мигове не бива да се акцентира вече върху спортно-техническите качества на играта. Наистина блестящ завършек